Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, разбира се, ако желаете още TikTok реакции, щупете лайк бутона, като нека мине 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. До вчера сяке, а сега си включвам климатика на студено, защото умирам от чека. Какво е това време? Ужас направо. И после, защо съм болен? Преди да започнем, имам да ви казвам две неща. Също с 3. Първо, да благодаря на партньорите ми от WinBet и за това, че ми предоставят моят промокод HEX в техния сайт. Използвайки който, вие при първоначален депозит получавате бонус до 100%, достигаш до 200 лева или евро, при вторичен бонус до 50% и при трети отново до 100. Вие може да използвате кода само ако акаунтът ви е нов или не сте депозирали до този момент. Линк към техния сайт ще откриете долу в описанието, а вие не играете казино, ако сте под 18. Второ нещо. Утре е краят на записването за раздаването на ето тези обувки. Така че ако все още има неразбрали, раздаването се прави в Instagram профилът ми и все още имате време да отидете и да се запишете. И последното нещо е, че днес в 17.00 ще бъда наживо в стрим канала, където ще играя новата Spider-Man. А сега да видим на какво ще попаднем днес. Сине, ето че настъпи и твоят час да поемеш по пътя на просветата. Не те искам вкъщи. Това просто говори ли в кожи, бе? Училището ще те дари с уникални знания. Има всичко в интернет. Които ще ти помогнат да вземеш уважава на длъжност в обществото. Не иска заплата. Още така! Я, ти ще последваш примера на брат си. Пълен букол. Тош ма някакво, да ми дава 20 лева. Той успя да намери сили и воля. Алкохол и наркотици. За да се здобие с безценна диплома, която е неоспоримо доказателство за неговите умения и качества. Пълен тъшак. Няма такива качества. Вярваме, че имаш спокойствието да следиш в по-сен час на ден, неподвижно. Добре, добре, баща ми. Разбрах. Кажи ми сега. Путки ще има ли? Да, сине. Ще имаш. Едни путки ли? Направо ще кръстя пе. Давай го научиш. Ще имаме ти пълно доверие, че ще се държиш прилично. Ако стане нещо, не се позабе. Ау! Сине, преточеност. И раницата тежаща 12 кг на ученик в първи клас. Защо не? Ооо! Не знам дали има такова място в България, но определено бих искал да отида. Супер много се кефя на такива неща и от малък съм им фен. И мисля, че ще се справя без проблем. Оу. На тези определено обаче бих имал проблеми. Като малък може би не чак толкова, но в момента най-вероятно да. Оп. Как се разплюха. Айде, последен джъмп! Добре. Този би трябвало да го направи без проблем сега. Това следващото изглежда брутално. Ама те го скипнаха. Давай, давай! Ама тя много чака. Така и не продължи. Единственият проблем, ако се направи такова нещо в България е, че най-вероятно ще фалира бързо. Хайде да играем на канадска борба. Дами и господа, сега е станало нещо грозно. Защото знам какви контузи могат да се получат от канадската борба. Искам ли да видя? По-добре минута срам от загуба. Ау! Ау да. Направо няма да коментирам. Внимавайте като играете канадска борба. Моля ви се! Сега, трябва да отиде да купа билети от дом на киното. Намираме се в центъра на София, точно преди да избираме новото кметче на общеничката. Пресекохме безопасно. За сега! Става интересно. Става забавно. Чуваме родна реч, омайна, българска, хабиби. Ей, какво е на бастана тук? 20 метра. Майко, добре, няма. Не се успокоявай. Само няма да се успокояваш. Иде ми да запея. Няма проблем. Добре, мале, мале, мале. Чистерен. Направо не му завиждам на милия човек. Добре. Аз май му подминах. Не че някъде... Не че може да... Колче, бе. Да разбереш, нали? Колче в средата на тротуара. Що да няма? Имаш да. Топки, трошиш ги. Топки не трошиш. Тротуара е скандален. Опа! Ощавайте, тук ли е дом на киното? Колата? А къде е входа? Назад ли е? Малко по-натам. Да, Хочете малко по-натам. Сега, трябва да отиде. Посочи му, изобщо не се усети, че човека не вижда. Всеки ден е някакво брутално приключение за този пич и борба за оцеляване в София. Оооо! Това е толкова сладко, вижте го! И той е тръгнал на училище!
Толкова много искам маймунка, но като знам, че ще трябва да се грижа като за малко дете, постоянно. И... Не. Така ли не, че нямам толкова много свободно време? Добре дошли в най-лошите и най-хубавите неща, които са ми се случвали. Тук се изтървава телефона. Номер едно маймуна ме охапа в Бали. Живях във ферма в Сицилия. Номер три плюс делфини, въпреки че ме боли с кръка. 4 изгубих се в планината в Виетнам. Номер 5 хванах змия с колера. Никакъв шанс! Номер 6 пробвах скорпион и беше вкусен. Номер 7 спах в манастир за седмица и медитирах по 8 часа на ден. Нова година в Тайланд, където всичките пръскат с вода и сапун. Нарисуваха ме. Номер 10 спасих птица в Малайзия. Спах в пещера, което е едно от най-хубавите неща, които съм правил през цялото си пътуване. Номер 12 стрелях с ето този инструмент, който все още се използва в Малайзия в някои региони. Номер 13 фойерверките в Япония. Това е фестивал с часове наред фойерверки. Номер 14 карах колело из Япония. Беше ужасно трудно, но се справих. 400 км. Номер 15 направихме си пикник с сърнички. Cute. И номер 16, което не знам защо е 17, е пречистване в Бали. Добре, дошли. Като видях това с сърничките, се сетих, че ходих в едно имение в Англия, в което по същия начин можеш да видите обаче свободно разхождащи се, освен сърнички и елени. Аз даже тогава бях качил сторита в Инстаграм от това място. Оф, загуби се в Добрич. Брат, къде е центъра? Е, шматка, коничи, как прави бато, трепетатките запиши. Фу? Моля? Брат, къде е центъра? Ясно. Не се губете в Добрич. Няма да ви помогнат местните. Знаете ли какво ще се случи, ако спрете да миете зъбите си напълно? С първата седмица ще развиете нова колония от микроорганизми в устата си. И след това ще стане още по-страшно. Но все пак нека чуем. Хората ще ви отбягват. С първия месец ще имате доста кариеси налични и зъбите ви ще са доста жълти и с плака и зъбен камък. След няколко месеца ще започнете да развивате пародонтит и след първата година вашите зъби ще са наполовина, разклатени зъби, липсващи зъби и зъби на нивото на венеца, които могат да преобразуват състоянието в абцес, т.е. вие да имате отток, гной. Затова моят съвет е, за да не се стига до това ти да носиш протези, е да започнеш да миеш зъбите си всеки ден, защото хората ще започнат да те отбягват и ти самия няма да се чувстваш добре. Тези неща оказват влияние на организма като цяло. Започни миенето на зъбите поне веднъж дневно, а два пъти е не препоръчително, а задължително. Пожелавам ви успешен ден и не забравяйте да миете зъбите си всеки ден. Не знам как има хора, на които им е комфортно да стоят без измити зъби. Аз лично направо поудявам, ако я ми след това не си измия зъбите. Чувствам се отвратен от себе си вътрешно. Да не говоря, ако ми се наложи да излизам тогава и не съм успял да си ги измия. Най-малкото ще изтичам до магазин за дъвки на 100%. Оф, имаш сестра. И сега ти е взела нещата, нали? Разхвърляш си стаята? А това защо беше? Просто да ни направиш гадно. И си тръгваш. И си откачиш вратата. Това бе сега защо беше? What the fuck? Искате сте да си добре, ама не сте. Искате сте да си добре и да си по-зле, ама сте не сте, пак сте зле. Гласувайте за мене, аз да съм добре. Така. Аз като съм добре и виж си добре. Дали? Аз като съм добре, ви също ще си добре. Аз като съм добре, аз ще съм още по-добре. Вие то също бъгна. Добре, аз добре ли съм? Затова изберете мене, всички да сме добре. Бюлетина номер Олдун Кише. Най-доброто към по-доброто. Искате си... Не знам как е успял да си каже репликите често. Аз направо бъгнах, помислих, че видеото започва да се повтаря от начало по едно време. Брат ми! Веднага спи! Айде! Полиция! Бати, Светозаре? Нали ти казах, че сме... забравих. Ти моя дежо си много заказвам. Вместо да ми се сърдиш, че съм научил малкият ти син да кара, може да ми помогнеш и да сменим водата за мигачи. Какво? Няма такова нещо като... и това забравих да ти кажа. Нещо да имаш да казваш? Ма аз не съм карал колата. А в понеделник кой кара?
Много смешно. Нищо. Да смениш тая течност на майките колата. Аз купих само за тая. Е, хубаво, купи още една, аз ще дам парите. 1000. Колко? Когато избисат и течност за вигачите и тя стрила колкото колата. Ако моя приятелякис ми изневерякис с някой корволякис, ще има умиракис. И моля тези, които не разбират гръцки, да не се обаждат. Добър гръцки, направо топ. Айде! Глобявай го този тъпанар! Ви сте гърмежи, бе! Ви гърмеж на гаса, ме! Как на газ, бе? Я дай газ! Я дай газ! Е, няма, не знам... Нещо си си луто е! Е, баси майка, дай заминавай! И сега пак! Оле-ле! Бащата на Дани малко пиян! И с... ходиш, бе? Целувка! Е, сега ще има... Къде си бягал? Значи бягах, какви са те целувки? Да-да-да-да! Не можах да избягам! Тихо, не ще те си мачкам, бе. Вижте на какво приличаш, бе. Гледни се, бе. Вижте на какво приличаш. Какъв красавец. Бе, аз да ти кажа, аз не съм много добър в генетиката. Ама тък, се гледам, приличам на мама и на тате. Страхотно. Трябваше леко да си подпинал за влизане още по-добре в тази роля. Можете ли да повярвате, че там някъде, някъде в момента, някой е с бившето ви гадже и си е помислил, че е ударил този път джакпот? А, каква заблуда! Можете ли да повярвате, че там... Това ми хареса! Брат, тази вечер културна и без глупости! Да, да, да! Виждаме! С мотора в стаята. Па няма да завърши добре. Гледай как се моли за храна. Да бе, човек. Гледай. Дай му, бе, батко. Мале, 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 мале. Милото котенце. Асансьорът въобще кара на сутрин. Колегите са на път към лекции. И сега са трупяни, нали? А, чувам чалга. А, те сега започват. Ясно. Верите, изпрашки ме да спя, защото съм се напил. Аз е половин час. И се връща от леглото. Тая може да се случи само единствено в Хасоко. Никъде другаде. Перник, кучета по покриви. Някъде имаше прасета по покриви. В Хасоково кози по покриви. Как да оцелете в София в две прости стъпки? Дали може да се оцеле изобщо? От 1 до 5. Второ, избравите люлин от 6 до 10. Последвайте ни за още животоспасяващи съвети. Ами факултета, Западен парк, останалите квартали, къде ги забравихте? То в цяла София си е борба за оцеляване, така че... Просто има малко по-опасни квартали и малко по-спокойни квартали. Ремонта на Golf е 3850 лева. Не можеше ли нова кола просто? Заверявам си, че майката се къпе в момента. Ало! Та водата, бе, начи, бе! Не мога да се изкъпа в тая къща, бе! Ало! Женската злоба граници няма. Майко, мила! Тя направо опакована като нова. Ламе тука? Ламичка? Ау, какъв хедшот от 2 см само. Това беше брутално. Когато задната праскачка на Golf е толкова полезна, че чисти дори колата зад нея. Ова! Много съм красива. И съм красива от най-красива. Направо маска от прах за пране и це. Обърках си, намазах лицето, си стане много красиво. Да значи си ставам сега от небесната красота, най-красивата си ставам. Затова, момичета, искайте да сте като мене. Да, за най-добър ефект мийте си лицето с препарат за пране. Защо не? Кво е това? Мали, дръна го скандилото по главата. О, курва! Майко мила, ако видя такъв паяк,
Със сигурност няма да се опитам да го хвана. Дечица, заради майчина любов. Заради вас съм го направила, да, да, да. Жена ми е гениална. Сега ще падне в оквата, нали? Оп! Оп, а! Леко клопна, ама... Май си изтърва телефона. А, така. В крайна сметка, пак се намокри цялата. Ти и най-добрата ти приятелка в 4 сутринта, след като сте си казали, че ще си легнете рано. Абе, аз това го правя дори и сам, така че... Казвам си, днес ще си легна в един... И аз в 3 нещо гледайки часовника на телефона ми, докато съм в леглото. И се чудя къде сгреших. Don't touch my car. Ооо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 
знаят да не му барат колата. Когато имаш баба мечта. Баби, направил съм ти дълго вкусна торта. Аз хубаво обаче нямам сладко, пазя мускулите. Да, аз съм направил стреболон. Благодаря ти, бабче. Помислила съм. Каквото и да е това. Аз когато се опитвам да спазвам някакъв режим и баба ми направи някакъв сладкиш. Всякът го е направила, как да не хапна? Кара си спокойно, без изобщо да знае, че... Сме живи само защото винаги натискам невидимата спирачка. Дедо Попе, ще дойш ли ми осветиш къщата? Да, Чадо, колко квадрата е? Попе, викам те да осветиш, не да шпакловаш. Дедо Попе, ще дойш... Не ми пръстчето. О, не! О, не! И такъв пича на пръска след това с онези миризливите спрейчета, дето смърди на и човека от усреща направо трябва да бяга с 300 според мене. Хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесало и да сте се забавлявали. Ако е така, искате още TikTok реакции, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!